ГЕРБ внесе свой проект за промяна на избирателната система и въвеждането на мажоритарния вод. Какви са причините за това? Ще си поговорим с председателя на правната комисия в парламента и депутат от ГЕРБ Данаил Кирилов. Здравейте. Здравейте. Всички обаче се оказаха срещу ГЕРБ. Бламираха ви заседанието на правната комисия и на практика изборите май ще се проведат по пропорционалната система. Ядосани ли сте от това предателство на партньорите си? Това е факт, че колегите блокираха обсъждането, както в както на проекта за решение, който е основната предпоставка съгласно закона за прякото участие на гражданите да вземем цялостно решение във връзка с референдума, така и по отношение на законопроекта, който вчера беше внесен за обсъждане. Всъщност двата законопроекта бяха внесени за обсъждане. Този, който е с вносител Георги Кадиев и този, който е с... Майя Манолова. Инициирани с участието на Майя Манолова. Сега, вероятно, там би следвало да споменем и инициативния комитет. Веднага ще ви кажа, експертите, които са работили. Да внесат този проект едва след като мина референдума, не искахте да промените избирателната система по-рано. Така че изборите да има достатъчно време, за да се промени изборното законодателство и да се проведат следващите избори по този път. Да бяха редовни. Аз ще спомена няколко така факти, които са от много-много близкото минало, но някак много бързо се забравят. Първо, ние действахме до провеждане на изборите, до референда, до референдума, до провеждане на вътрешно или междукоалиционните преговори, ние имахме една представа за времевия хоризонт, за времевата рамка на този парламент. Нещата се промениха, разбира се, след проведения избор и след вота на избирателя, включително и по отношение на президентските избори. Така че това трябва да го съобразяваме като ключова предпоставка. Освен това, аз бях изненадан вчера от колегите на твърденията на колегата Делчев, който преди мен говори в правна комисия. Той тогава за пръв път релевира аргумента, ГЕРБ имаше много време, за да пише. Истината е, че ние започнахме да оформяме проекта действително около 14 ноември. Интензивно писахме през целия ноември, включително и декември. Той Димитър Делчев ви заподозрява за искане за служебна победа. След това, ще отговоря и на този въпрос. След това ние влязахме в преговори с партньорите, които бяха, ако се спомняте, няколко кръга бяха доста интензивни и напрегнати. Всички тогава журналисти и медии отразявахте нашето ключово изискване, първото ни изискване към партньорите, да имаме съгласие по отношение на вота в референдума и по отношение на мажоритарните избори. Ние не сме се крили, не да казва Делчев, нас не науведомиха, не напоканяха. Напротив, 2-3 седмици ги канехме през това време, за да участват, за да наподкрепят. Напротив, те тогава имаха резерва и казаха, добре, ако продължи коалицията, това ще си е ваша тема, по която един вид ви продължавате да работите, но ние си запазваме правото да имаме различно мнение. Не сме се крили от партньорите. Да, през тези 2 или 3 седмици преговори ние замразихме работата по проекто закона, както с оглед на това, че решаваме ключов въпрос по отношение на управляващото мнозинство, което има като последица и времетраенето на парламента, така и с оглед единия от ключовите въпроси, който доста се поставяше от колеги, това е за действието или по-скоро за липсата на окончателно решение от Върховния административен съд, което да ни изпрати официално резултата от референдум. За 12 000 гласа. Това, да, това не е необходимо, подчертавам, това не е необходимо, ако ние разглеждаме резултата от референдума положително. Тоест, ако ние ще постигнем ефекта на неговото, слагам в кавички, задължително установяване и прилагане в законодателството, няма смисъл да изчакваме съдебното решение. Парламента му се вижда края. За щастие, Румен Радев, доколкото разбрах, няма да го разпуска на 2 февруари, за да не предизвика и други асоциации.
Но следващото Народно събрание, ГЕРБ ще продължи ли да иска този си проект да бъде разгледан от парламента и да се стигне до промените на избирателната система във вида, в който я предлагате в момента, след избори? Смятам, че нашата политика по този въпрос е последователна. Нашия лидер, още когато излязаха резултатите в изборния ден, заяви нашата позиция. Тоест да разберем, че ще го предложите отново. Ще го предложим отново. Ще дадем, ако е необходимо, други варианти на конкретни решения, защото сега виждам, че колегите се хващат да за сламки. Да, се хващат за сламки за едно или друго решение, което ние сме го дали като вариант, като избор, като альтернатива на вече внесения проект. Ще продължите ли да искате проект? Президента да определя географията на едномандатните райони? Това не е ли малко смесване на властите? Президента е държавен глава. Едва ли не ще му възложите някакви функции като на ЦИК? Откъде на къде той ще определя изборната география и едномандатните райони? Смятаме, че това е едно обосновано предложение. Казвам предложение. Дали ще стане решение? Някой ще каже, че се опитвате да прехвърляте отговорност. Как бихте отговорили? Ами нищо не прехвърляме. В момента, в който ние направим райониране или покажем нашето райониране, ще кажете, вие обсебвате всичко и се налагате всички предпоставки, за да имате най-добре точно служебна победа. Напротив, ние казваме, че търсиме такъв орган, който да е най-встрани от политическото състезание в този вид избори. Верно е, че дискутирахме дали това да бъде президента или ЦИК. Ако за ЦИК бяхме убедени, че са непартийни професионалисти, т.е. така както беше за мисля на ЦИК при този кодекс, да не се избира с едва ли не с парламентарни квоти, чисто професионален да бъде избора, има голяма логика тая работа да се върши от ЦИК. Въпросът е ЦИК дали се ползва с достатъчно доверие. Вашия... Тук по-доверителния, по-силния, по-силната институция е президент. Добре, във вашия проект колко кандидати отиват до втори тур? Двама. А във френската система отиват няколко кандидати. Така, над 12 и 5. Над 12 и няколко десети, да. А защо двама? Защото така е поставен въпроса от, от инициативния комитет, така беше възприят от Народното събрание и ни следваме логиката на въпроса. С абсолютно мнозинство в два тура. С абсолютно мнозинство, като тук при обсъжданията имаше много спорове по понятието кое е абсолютното мнозинство. Дали това е от броя на всички избиратели в едномандатния район или това е абсолютното мнозинство, което всъщност правилният правен термин е относително, което го знаем и в президентските избори. Всъщност, ние сме приели... Така обаче не се ли облагодетелстват най-големите партии? Който пробие някъде тук-таме, пробие. За пример ще ви дам последния избор частичен за кмет на район Младост. Виждате, че като абсолютна стойност нашия кандидат имаше най-много гласове. Младост, като е краен резултат всички се обединиха срещу нас. Така че дали най-силния ще спечели или ще загуби, това е... То малко руска роля, казал, да, определено. Това е конкретен въпрос. А защо, когато някой от депутатите евентуално бъде избран за министър, доколкото разбрах, в проекта ви се предвижда, че това място се изважда. Мандата остава празен. Стола остава празен, да. Мандата остава Тоест, празен. Тоест, да кажем, 15 министри, 15 празни стола. Така това е доста екзотично. Няма го по света. Сега наш принос ще бъде. Не искам да кажа, че беше специално провокация, за да имаме така по-задълбочен анализ и дебат по този въпрос, но това действително е вариант на настоящия дефект, който би се получил с множеството частични избори. Не, може да е с резерви. Що не избрахте варианта с резерви? Няма как да е с резерви. С резерви не е мажоритарен вот. Тоест, пак ще бъде успорено. Очаквате да има вълна от откази на хората, които са мажоритарно избрани, за да влезе втория.
То е възможно, да, възможно да има манипулации. Аз възможно, пък да помагам с аргументи. Ако, да, определено. Определено. Представете си хипотеза, в която да кажем, вие сте по-силно, по-силно подкрепение, но... Тоест, аватари. Може да се избират точно, аватари, а пък отзад... Аватари, да. Но той сега има такива. Да се вкарват чрез втория, чрез заместника. Как казахте аватари, в Министерски съвет имаше ли аватари? Подшушнати от някой друг. Да ви върна към ние интервюта. Имате предвид за отделния министр? Е, за отделния министр. Вижте, при всички положения... Ще дойде ли първо, Видов ден? Хайде така, да използвам отново колегите, една дума от колегите, на Бойко Борисов. Които се селектират, избират за министри, те имат утвърдено професионално битие. Тук е много трудно да се каже, че те хора са извадени от някаква херметична такава среда и са били безконтактни и непопулярни. Знам за какво ме питате. Това, което питате, вероятно е точно така. В смисъл... Да излезем от метафората. Не съм бил свидетел на конкретните номинации, на конкретните обсъждания, но не изключвам една част да е била подкрепена от работодателски организации, персонално... Работодателски, кои? Индустриални и така нататък. В което няма лошо. Или бизнес организации. Няма лошо. Не мога да кажа за неща, които не съм възприял пряко и непосредствено. Знам публично известните факти. Знам сивито. Христо Иванов? Според мен, точно по отношение на него стана така непреемственост, но продължаване с повишаване от служебен министър на правосъдието. Вероятно се преценило, че то е удачен вариант да продължи и с... Вижда ли някаква форма за сътрудничество с новата формация, която точили и Христо Иванов? Да, България. Не сме обсъждали този въпрос. По първоначалните така за изявления и по първоначалните така идентификационни послания да кажа. Аз лично се чувствам в известна степен засегнат. Работил съм добре с Христо Иванов, докато беше министър на правосъдието. Смятахме, че не само изпълнихме повече от 97% от неговата визия за изменения в законодателството, но дори я надскочихме. Христо не мечтаеше, не смяташе, че е възможно да стигнем до изменения в Конституцията заради разделянето на Висшия съдебен съвет, но благодарение на нашите усилия и благодарение на консенсуса, който успя да се постигне, и къде се изкъса? Мисля, че направихме един голям скок. Да, когато имаш, дириш такъв широк консенсус, вероятно ще трябва да пожертваш една част или една десета от това. И в интерес на истината и в уния дебати, унази страст срещу прокуратурата още я нямаше. Тогава дискутирахме в съвсем умерен и принципен порядък принципните въпроси за установяването на органите. Смисъл намеквате, че страстта към прокуратурата е била мотивирана в последствие. Стори ми се, че дойде малко в последствие. Имате ли обяснение? Или? Там течаха много процеси, включително и в рамките на Висшия съдебен съвет. Предполагам, че самия Висш съдебен съвет в един момент се превърна в арена на личностно премерване. Не изключвам там да се появиха и някои напрежения, които да изостриха, да кажем, някои от тезите, някои от предубежденията. Но винаги съм апелирал точно към това, че трябва, особено ние, които сме отвън съдебната система и гледаме да помогнем, да бъдем максимално безпристрастни. Добре, сега последните минутки от разговора да ви
върна към предизборната ситуация, в която всички ще бъдем след има-няма няколко седмици. Бойко Борисов каза, че разпределението на силите в следващото народно събрание ще бъде такова, че е възможно да не се състави отново правителство и да има нови избори на есен. Вие смятате ли така? Аз пък какъв въпрос ви зададох. Подозирам, че ще кажете, че точно това ви е мнението, имайки предвид, че го казва лидера, но да разширя въпроса. Къде виждате вашите партньори? Отново сред патриотите, и тъй като социолозите дават една доста добра, подкрепа на Веселин Марешки и бъдещата му формация, това ли е партията, която би заместила реформаторския блок, ако разбира се, те не успеят да влязат в следващото народно събрание? Нещо, което Димитър Делчев категорично отрича като възможност? Много е реална, за съжаление, тази възможност. Да не се състави ново правителство. Да не се състави ново правителство. Виждате какви бяха усилията ни през декември месец да постигнем вътрешно-коалиционен баланс пред това, който да е перспективен. Трудно се гради коалиция с партньори, които чието стремеше да трупат политически актив на твоя гръб. И този процес се вижда, че продължава. Гръба, какво се прави? Еми, така, де, да, виждате партньорите силни си? Сме, помагаме много на партньорите си. Смятаме, че бяхме изключително добросъвестен коалиционен партньор в интерес на истината. Виждаме в определено в дясно, в център и в дясно. Би било добре. Би било добре, след като всяка от формациите в сегашния парламент се премери силите, защото някои от колегите имат свръхочаквания, според мен, за електорална подкрепа, да седнем отново да говорим и да дискутираме. За мен много негативен сценарий. Ако не се стигне до съгласие, да, това би означавало едни нови избори в една много тежка обстановка. Добре, да си говорим за партньори, политически формации. Обединените патриоти, бихте ли ги припознали? Директно ще задавам вече въпросите, без да ви подам жокер. Значи, смятам, че и сега работим добре с патриотите, като изключим в известна степен на тяхното така новопоявило се в известна степен високомерие и предявяването на неизпълними претенции. А къде са гаранциите, че НЕП няма да дигне телефон и да каже какви са тези националисти, които каните във властта? Имунизирани ли сте от подобни действия в бъдеще? При всички положения ние съобразяваме всеки един аспект на коалиционното взаимодействие. Мисля, че в последно време патриотите бяха в един момент така, имаха едно доста по-балансирано поведение. Разбира се, важно е това да не влушава европейския облик на една бъдеща коалиция. Защото нямаме време да ви питам за Веселин Марешки. Виждате ли го като ваш партньор? Само да припомня, Веселин Марешки в лично качество подкрепи Цецка Цачева. Не призовават своите привърженици да я подкрепят, но виждате ли Веселин Марешки като своя партньор в следващото народно събрание? На мен ми е трудно да определя. Не мога да кажа нито да, нито не. В смисъл, признавам, че малко знам за чисто политическата му концепция, като изключим така заявената борба с монополи, както той твърди. Тази бизнес битка аз я ценя и я уважавам. В смисъл, смятам, че тя принципно би следвало да получава подкрепа, но не възприемам всички форми на проявление на тази битка. ГЕРБ и БСП, само с едно изречение, по скалата от 2 до 6, до каква степен е възможно широка коалиция? Имайки предвид и вчерашните думи, които Бойко Борисов така похвали доста сериозно Румен Радев като един достоен човек, чиято отговорност става много голяма.
БСП и ГЕРБ възможно ли е да управляват заедно? Според мен е изключително минимална. Две, даже първо исках да кажа минус 2, 0 или 2. Тоест по-скоро ми се струва, че е отрицателна възможността. В БСП има хора, които дълбоко се убедиха в демагогията на апаратната политика. Добре. И които сами по себе си са ценни специалисти. Но това не променя облика на партията. Добре, това е една апаратна партия. Ще я видим. 4 февруари идва. Те имат висш форум. Ще видим и след вас е и Георги Свиленски. Какво мисли БСП по този въпрос? Благодаря за този разговор. И аз благодаря. Нататък, ето как. Гледате Офанзива. До края на предаването остава да видите. Идва ли време за младите лидери в политиката? Говорителят на АБВ и член на изпълнителното бюро на партията Трендафил Величков преди решителния конгрес на АБВ. Преди клетвата на Румен Радев. Ще бъде ли служебният кабинет началото на пътя към властта за социалистите? Депутатът от БСП Георги Свиленски в студиото. Неразказаната история на живата факла на възродителния процес. Синът на един от висшите номенклатурчици на БКП, поетът Мехмет Кара Хюсеинов, който се запали като протест на смяната на имената.